Бро, но камера не съм пуснал, чак ти малко. Стой така, айде. Цак. Чай, че лампата е точно зад главата ми. Добре. Айде, час втора дойде. Да поиграем. Не съм барал от последно. Нищо не съм играл. Нито съм тигнил, нито нищо. Час втора пак почваме 7.60. Да видим какво ще стане. Всички спят, аз съм хова. Съм се опаднал на дивана. Почвам и спечелва, което е добре. Всеки знае какво искам. Искам скакари. Но един път да ги повтори, да ми напълни лаутове, рибари и айде какво откъде е. Да видим какво ще се случи сега. За в момента стартира много след. Оставях и колко 48 часа. Направих ли кога играх? Не вчера, след толкова 48 часа. Да остави да си помисли. Явно нещо не е измислил, защото вече стоя в Гизе за норматив. Но тя и оня ден беше така. Взимай после изведнъж почва да дава. Така че. Ей. Продължите сините до края. Добре, някакъв печалба имам 28 евро. Пак съм на 19 линии, така че нищо ново под слънцето. Аз записваме. Записваме. Ще костава тая направо. 150 евро, за като стоя да гледа за 2 минути, половина, 3. Ова и ще ви удара пауза, да видим какво се случи след малко. Вижте колко взе. Обаче ги даде 396 евро баланс. 300 евро взе. Добре, почваме с лаута. Записваме. Добре. Айде. Даваш един скатър, вау, да видим, мало да ви нещо да се случва. Добре. Дай се на втора, трета и четвърта си, на първа не можеш да дадеш, дай ни рибари и айди. Кой откъде е? Вау, да видим. Тук е някакви петици. За колко е това? 28. Добре, още един. Колко е това сами? Чай ще е спредим. Добре. Ей, сложи отпред и нери пара да е. Добре. Дай до края зелени. Това трябва да е никой. Добре, 216. Това последната ли беше? Вау. Джекпат. Скипвам. Горе-долу началния баланс, който почне днеска. Те, които са гледали час първа, знаят, че 800 евро стартирах. Опс, е, няма петица. Така че... Дай се и риба да лови. Не, скатър служи. Това е натискаме паузата и до след малко. Вие сте кръците. Натиснах паузата и веднага на следващата въртка и ги дете. Да.
Здравей се. Вау да ви. Ваут. Добре. Ваут. Допълнителни вратки. Ваут. Допълнителни вратки. Хайде да. Добре, това трябва да е добре. 240, супер. Гледайте какъв потенциал има с тези рибари са. Скипвам го. Спирам го. Два си спрях, добре. Записваме само. Всичко токи жице ви записваме. Вау да ви е. Допълнителни скатери. Добре. И са ни дайни рибари отпред и... или скатери. Добре, и това е добре. Тъй по семерките си добре плащат. Само 100 лева. Бия, бия. Един рибар, ако беше служил отпред, е супер. Просто на един анем над 1000. Къде е супер, е 1200. Да, само това затегнение. Нямаше подигра, още малко. И сега виж, веднага ми дават 2 рибара. Една, в смисъл 4 рибара. И това, една вратка преди това трябваше го сложиш и направо полудяваш. Сигурно ще ще даде 100 екс тази вратка. И аз спрям един път. Ай, още един път. Това бонус още не ми говоря. Там е един път го въртя. Ма не го ще ми по-добре с картери да дам. Хова е да след малко. Нещо спря да дава чех ти малко сега. Ще въдържа с мен, ще направя нещо по-сериозно. 14.25. По 1000 евро ще ги игра така. Не почваме поне с някаква печалба. Добре. Знай да е за един бърз катер и това е. Бонус. Още ми се подава бонус. Браво бе. Усетих и че иска да сме на нивото, защото дадих хубав скатер. Вари се, вари три калкана за бързо от един път. Рил. Два рила, един пул. Рил. И сега пул. Идеално. Върна малко поле. Даме някакъв печалба 400 евро и направо да тегло. На едно и път директно свършва. Филма, кой откъде е? Няма ли съм играл от то негде? Нищо. Бърнах внимание на жената, детето. Да, и още не подходите. Вчера футбол играхме с малката. Цял ден. С катер. В парка ходихме, на вакче се возихме, коли ми правихме. Няма как трябва да се обръща внимание на жената, децата и той. Ай, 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 ай. Ариде, карай го цвет, беше момент. Слъщи един силен бонус и право поводяваме. Чай да 900 ще дигна още един път. А, грешно натискаме. На коста на... Ай, тук 9 до 900 и после пак връщам надолу. Колко е това? 23.75. Добре. Добре. Тук е дали нещо.
187,50, добре. Ето до 900 така ще игра. Четвърта. Пета. И два лавда, няма никакъв. Шеста. Дай, моля ти, можеш. Мити Маус. Ари бе. Седна сега го даваш. Няма Мики Маус, няма нищо. Девета. Добре, това трябва да е хубаво. 250 идем. Тейте, ако сте нурки, още хубаво. А я съм на висок чип, да има пак. Поне да държи тако. Записвам ли още? Давай, записвам. Държи така, пак ме дигна на 1200. Ай, сложи отпред един рибар, да. Няма до 900, че въдържа така. Аре, бе, моля ти, затварям се очите. Аре, бе. Ай, стига, бе, вкарай ги, бе. Сега ги беше вкарал, като предния бонус не ме деш един и направо за тях. Щях да поводя тук. Да съм поди жената, децата. Детето. Имаше два шанса, бе, колко на това. Ето точно 1000 евро и 2 цента. Не, не, ще поиграем до 1500, ще гледам да ги дигна. Айде. И последна. Ще имаме за още една. Айде още една. И сваляме нивото. Иска. Иначе малко. Тук има някакви 11.40. Ай, ще върхме 11.40. Ай, още малко. До 811.40. Това трябва да е супер. Това трябва да е супер, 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 супер. Колко е това? Скипвам. 373, добре. Ще виж, че с го става просто ме. Право те рибари са номер едно. И една синия риба отпред да беше дал. Ай сега вкараме и миди и сме готови. Още ли сте смел? Още се смея, добре. Айде ще въдържа малко, че тая нещо. Айде. Бонис. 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 Втори шанс. Един след друг. Сега трети ще има. Няма печалба, даде някаква малка. Леве. Три лава. Че да изпърна? Пак. И още един уж. И... два ската. Няма дига до 1200 и почва дърводелницата обратно. Главно е, че го спра. Не сака. Не сака, колега, тото сака. Рибара от Осака, не Сака. Значи къде е Осака? Джапан. Имат футболен отбор Гамба Осака.
става. Мисли малко. Горе-долу, горе-долу, горе-долу. 1100-900. 85 обърна. Вече не знам на какъв чип да играе. Сменим деноминация, глупси, ще роти като ненормал. Да. Хайде, дай ми един бърз катър. Например, но и пъти хората да донес. Имаме ли бъдос? Денес? И репортати. Да. Пак за да бута. Сега пак ще след малко ще ме качи. Поне се надявам да. Пак да след малко. И имаме бонус. Само че аз съм от Кимето и съм спрял камерата. 8.55. Само че доста смъкна. Добре, два лаута, това е още. Лаутато? Не, не, не. Дай ги в средата тук, ще спре един път. Добре. Сега на място на Като и Димитра. Дале лаутата. Е, гледай бе. И за малко, добре. Тук даде нещо. Не. Нямаш. А, има още една. Дай, дай, моля се, моля се, моля се, спирам те. Не, не, не ти дай ти. Това ако беше повторила, сега направо ще да разцепа. Пак горе-долу към 1000 мадиха. Сега бонус ли да ме гледам? Не. Остава 17.10. Бонус обаче виж колко ми се. Оле майко, оле майко. Дай повтаря. Спирам. Ай стига. Печал би някой. Мале колко ми се наистина. 200 на въртки направих на 17.10. Направо се разцепи. Просто ти. Дай го забързо пак. Лошо. Дай до след много. Пуснах на автомат, но то се оправя Кинефо, дали там някакви печалби, пак ме дигна. Даже бях 800 евро стигнал. Сега играя 15-20, вече не знам на какви залози да играя. Ама наистина не знам. Онен бонус беше направо отвъртителен. Скатър. Пускам вейна, право печалба вече не да. Аре ма душа. Ще му приключваш на това ли ти беше 1200 евро? Ма дигна е до там. Гледай съм. Шко стана ме, една печалба не даде. Какъв това канал? Айде на 19 евро. Ако ще му приключваш, приключвай. Опс, нещо даде тук. Много бързо натиснах. Бонус. Да. Скатен. Али, дай го да е.
Еми, ама се излиза вече почивка. Правиш 1200 евро да ги дръпна, 400 горница. Епизод с две части, ама... Викам, айде, ще ме направи 1500. Така ме направи 1500, че не е истина. Аз ще удара паузата. Дигнаха на всички линии. Викам, айде, мой да иска на всички линии 15 евро. Беше насъпнал до 200, е такива печалби дава, печат пак. И така. Айде и малко да се събуди. От емоган. От емоган. Аз съм. Само жена да се събуди. Малко да спи още. Дай една костенърка на втора, да. Няма, ще излезе почивка на там от тия работа ти. Еми, каквото е това се. Ай, нищо. Трябваше 1200 да ги издръпна, ама. Айде до след малко. Гледаме, шанс за бонус. Ми дай костенърки ти. Гледаме, 22 минути записвам. Аре, дай днес катър вече има. Няма след това последния, където даде един лаут, това беше. Нещо е повече. Даже не ги върти. И така, айде да след малко. Само ви казвам, че това последния шанс на 19 евро, вижте ми баланса. Айде да настане нещо, че направо. Ще я записваме поне. Да се чува да се радвам и да правя. Почва с лаут, ви дай на трета лаут. Айде, добре. Направо не знам. Това трябва вече да даде нещо на 19 евро съм. Птица ролета, колко вратки имам. Няма да скипвам, няма нищо. 4. Дай още 4. Сложим един рибар от преди майка. Ай да ли псувам. 41 евро 80 цента. Айде. Светия шанс. Аре да е. Ще спредим. Айде и малко да се буди. Чуваме, че търси майка си. Аре да е рибарве, рибарве. Добре, имам лучи вратки. Това трябва да е доста добро. Мале, направо ме изби. Рибар. Това трябва да е много добро. Да гледа извън. Какво ми ще ме отгледаш? Мале... С последните пари. Този път направили ма 1200 тегла, честно. Въобще не ме интересува. Мале, 41 евро бях останал. Дай се един бонус и това е. Айде. Не, бе. Добре, записал съм всичко. Не, истина, с последните пари. Добре, рибари. Супер, не жал деда ме деда. Ма гледай, гледай на тройка 300 евро е мен. Добре, 1200 ги взем. Въобще няма да се пара на лут, 400 евро идват отгоре. Въобще няма да се занимавам даже. 1200 вънта. С тези 40 евро, къде ме беше оставила, не е истина. Ще малко сега видим, само да ги закръгва. Сега ще въртнем един път на 5.70. Направо въобще няма се занимавам повече. Така. Ще не мога повярвам чак, честно. Не се базикам.
Бях се отчаял яко. А на 1,90. Було те 27 цента, ще ги закръгла се. Право съм супер щастлив, често ви казвам. Вика, майде, отиди коня оряката. Отиди коня оряката, гледай, 41 евро и 87 цента, колко бяха останал. Право наистина. Е, това бях аз. Час втора, но епизод 183 или кое, или 4, не помня вече. Язинка съм Борисосова, отивам да видя малката коста, жената, децата. И ще видим кога ще направя видео сега. Тези дни ще е малко така да обърна внимание на детето. И в неделя пак се събираме в парка на ядени пиени. И така. Айде, чао-чао.